И какво ста хора, аз съм от Кипежи и днес ще правя на реклама на един сервер и тук до мен е админа на сервера Pandata BG. И първо ще ви покажа спална. Ето как виждате, ето го спална. Голям е, хубав е, да ви кажа това. Има капане за тази пакет. Да, тези айс след леда е PvP, има капане. И отиваме към варповете. Първият варп е Chest Event. Отиваме да чакаме 4 секунди. И ето го Warp Chest Event. Ето има кошче дори. Ако има някакви ненужни айтеми, да ги хвърляте в кошчето. В този Chest Event има и още Leave Us Event, Snake Event, Snake, Chest и PvP Event. Отиваме към Enchant. Не знам. От 7 часа 8 различно, дали с колко хора в сервера. Значи повече от 10 трябва да са. Да. Ето го Warp Enchant. За бидва взметана до спална. Има фри неща. Тук се купуват дори полшанки. За сила, умна защита, хел, бръзна, взема демидж. Instant Damage Potion, отиваме на Warp XP. Warp Event ви го показах. Няма смисъл за втори път. Ето го Warp XP. Ма това тук купува ли са? Да, купува са Warp XP. Тук нещо има фрейм, я. Бътъл. Тук има фрейм от тикла, я покажи. Да. С това се прави рейс. С рейс, да, рейс се прави безплатно. Табелката. Те отиваме към Warp. Виж, кажи китвайте. Китвайте. Кажи китвайте, обърни се, бе. Да, че. Къде са? Ето виж, Да. китвайте. Има кит User, кит Pro, кит Faster и кошче. Отиваме към Warp Food. Пак чакаме 4 секунди. Това малко става досадно вече. То доспам. Трябваше да се обърна. Ама както и да е. Ето Warp Food, има прасенца, поркита. И отивам на Warp Kit. Не, аз го показах. Лабиринт. Лабиринт е най-гамто нещо в Майнкрафт. Запомнете го това. Давай напред и внимавай с капаните. Няма да давам напред и няма да внимавам с капаните. И отивам на Warp Leave Us. С това PP, Shop и SMS. Ето Leave Us. Това е Leave Us Event. Чакай. Отиваме на Warp PvP. 10-4 секунди. Аз го направих. PvP-то. Ако има хора, след малко се поби. Ама как като съм без тези айтемите имам само енчантнати бутушки златни. Не, няма никой. Няма смисъл да бия. Отивам на Warp Shop. Лапа съм се най-важно. Какво? Викам Warp съм се най-важно. Да, имам малко пари, ако имам да напазарувам. Не, нямам пари. Има 2 златни, едната сигурно е джант. Сигурно тази, която е по-скъпа. И има брони, диамантини. За спрайт полшанки, дърво. И Warp SMS. Това е последния Warp. И има рангове Guard, Faster, Master и Pro. SMS кит. Ще ви покажа и китовете. Ето на Warp. Кит Guard. Кит Faster. Тя на Kit Master.
Ето го. И на тип Pro. Последният. Аре телепорт се да правим къде провеждаме. Поръча да я правим къде провеждам. Приеми. Ти много ми мръзна 4 секунди да чакам, той е много гадно. Тук ли правиш тия евентите? Той Снейк. Тук прави Снейк. Окей, ела на вар пипи ще ги викам за малко пипи. Ще трябва на 10-та една легендарка. Окей, ела на вар пипи. Ще поне малко пепе. Ай, те са бия. Сега ще дам да го се да се пиша. Добре. Тай. Сега толкова. Чай, ох, то се случи по-хубав. Аре, спукаме той, че нося кефи нещо по. Аз сега една легендарка. О, то ще ме скача, идва и бързо. Къде си? Мале, точно. Охо. Ох, някой ме върти. Пак! Ри! Не, газъм се подпаля. Върни се, пи стрелка бяй. Просто стрелка. Аре, Боя в гръб. един такъв. Ау. Лабаси. Ай, лачка, бе. Те са там, взехме и дъгна. Ух. Не, аз ще умра вече. Тъсна гъна лига, аз нула. Аз нямам. Но то с някакъв вън дигнал 12 ме иска тим. Ще му откажа. What? Дигнал 12 с Iron Set. Колко лига имаш? Нито един не ми трябва, аз не искам повече пипи. То се нагънал лига, аз няма да се събия, разбираш. Да. Alien Boy 7-8. То с Alien Boy има един сервер, който е Honor. Ох, чуманцитка. Какъв майка ти дава? Това е от мен, надявам се клипа да ви харесва, влизате в сервера, ще има IP долу в описанието. И това е от мен, довиждане.